танцуем с одной моей бывшей гачи. Той има трети дан, черен пояс, много опасен. Цвета на колана не е толкова важен, колана служи само да си вързаш гащи. Доста трудно ми беше да го убедя да дойде. Това движение може да го научи. 9 пъти световен шампион по художествена гимнастика. Ей, хол. Не мога да помня по 9 секунди. Мерси. Дами и господа, танц със съпруга си ще изпълни Бянка Панова. Уважаемо жури, Бянка, този път е с мъжа и да ви видим, както се казва. Господин Агапил. За съжаление нямаме и много време, за това говорим така и много бързо. Беше много, много хубаво съчетание на карате. Кое карате беше от всичко обаче? Шотакан. Шотакан, да. Шотакан. Много хубаво начало, края много хубаво. Имаше доста интересни неща, така че поздравявам ви за идеята. Благодаря много. Госпожо Маринова, вашето мнение. Аз мисля, че каквото и да правят тези хора, те ще го правят да изглежда професионално. Доктор Нинов, поклон. Бянка, на теб поздравление, че си успяла да го склониш. Изключително оригинално, привнесе най-неочаквано един източен штрих в тази вечер. Това най-малко очаквахме да видим. Благодаря. Благодаря много. Госпожо Гигова. За Бянка знаем всички, че може да танцува превъзходно, но как е научила и Чавдар да танцува за толкова кратко време, поздравления, беше невероятен. Благодаря ви много. И госпожо Лайра, вашето мнение. Невероятна техника на Нунчако. Поздравявам те, Чавдаре. Аз лично много се гордея, защото хора, погледнете какво означава спорта. Едно спортно семейство с един невероятен мъж, една невероятна жена. Моля ви се, спортувайте, давайте си децата да спортуват, за да имаме такива таланти. Благодаря ви. Благодаря ви на вас, мило семейство. Отивате при Елена. Елена! Тук сме с Джоко. Бянка не спира да ни изненадва тази вечер. Успя ли обаче съпруга и Чавдар да бъде на нейното професионално ниво?
Абсолютно, защо той беше перфектен каратист. Пояса му беше черен. Исках нещо друго да кажа. Ако аз трябваше да разкажа живота си с много големи подробности, не бих могъл... Браво! Не бих могъл да го разкажа, без да спомена името на Бянка. Защо аз изпомням онзи ден, в който тя, Бянка Бяла, стоеше с блеснали очи под националния флаг, за който тогава всички бяхме благодарни, а аз сега и благодаря поклонно. Страхотно. Благодарим много. Бянка продължава да е с блестящи очи. Оценките на журито очакваме. Уважаеми съдии, моля, дайте вашите оценки. Господин Агапио. 10. Госпожо Кигова. 10. Госпожо Раева. 10. Госпожо Маринова. 10. Максимална оценка 40 за вас двамата. Наистина страхотен танц. Ако искате да продължавате да гледате колко хубаво може да блести Бянка, можете да изпратите SMS и да направите обаждане на 15305 за всички мобилни оператори или на 0900 55 305 за фиксирните абонати.